Рядко, да не кажа, никога в най-новото ни време не се е случвало двата претендентски турнира да се играят по едно и също време на едно и също място. Това ще повлия ли на 16-те шахматисти на интереса към шахмата също? Ами Канада е интересно място за първи път, доколкото си спомням, в модерната история на шаха се провежда турнир там. Торонто е много близо също така до щатите. Той се смята за един от най-американските канадски градове, ако мога така да се изразя. Аз съм играл там открития шампионат при много години. Повече прилича на американски град, отколкото на канадски. И в същото време със сигурност ще увлече интереса към шаха едно такова събитие. Другото, което е хубаво, което казахте, е, че има, може да се каже, една унификация в момента на първенствата, защото доскоро имаше едно лутане специално в женския шах, те не бяха много сигурни по каква система да го провеждат. Веднъж бяха едни системи, втори път други системи, трета система, сега ги правят същите като мъжкия турнир, което за мен е правилно. Има достатъчно силни жени, достатъчно добра конкуренция, така че трябва да бъде провеждано заедно с тях. Иначе как ще повлияе, единственото интересно при тях, че са заедно мъжете и жените, според мен е, че имаме брат и сестра в двата турнира. Вайшали е сестра на Прагнананда, да, от Индия. Прагнананда, да, и това може по някакъв начин да им повлияе, по-скоро ще им повлияе на тях положително. Те са свикнали да пътуват заедно още от деца, така че мисля, че ще се подкрепят един друг. И двата претендентски турнира с по 8 участници, играят се 14 кръга, но пък има различна времева контрола и е предвиден различен награден фонд. Защо мъжете имат малко повече време за мислене, 120 минути срещу 90 при жените, и при мъжете има по-високи финансови призове? При мъжете винаги имало по-високи финансови призове, но това с течение на времето мисля, че ще се осреднят и ще се повишат на жените. Не знам защо е така в момента. Интересът при мъжете сигурно е по-голям. Не би трябвало да е така според мен, но има време да достигнат жените същите призови места и призови наградни фондове. Относно контролата за мен също е малко странно, че е различно. Предполагам, че жените просто не са свикнали да играят на по-бавната контрола. От много дълго време жените не са играли на бавна контрола. Може би заради това те са преценили, че този ритъм ще им е по-така сходен на турнирите, които са играли до момента. А за мъжете също мисля, че логиката е да няма много големи изненади, т.е. колкото се може повече да се използва времето. Това предполагам, че е логиката. Дали наистина е така, не мога да бъда сигурен. Каква е конкуренцията в претендентския турнир при жените и какви са шансовете на Нюргюл Салимова да успее да спечели това състезание? И двата турнира са изключително силни и много завързани. Трудно може да се даде дори и прогноза кой е фаворит. Например, в женския турнир имаме един опитен кален боец като Хъмпи Конера, която при няколко години роди, но бързо се завърна в шаха и има много добри резултати. Двете китайки, Лей Тинджие и Тан Жунки, и двете са минавали вече няколко такива цикли за световното първенство. Лей оказа много силно съпротива на Лей на последния матч на световното първенство. Беше близко до победата дори. Дългогодишни състезателки на китайския отбор са и двете. Имаме Ана Музачук, която също е много кален баец. И двете рускини и горячки на Екатерина Лахно. Между прочим, Лахно тя идва от Украина. И двете също са изпитани бойци. И двете млади надежди са същото време на Бил и Вайшали. Всичко може да стане в един такъв турнир. Просто няма как да се прогнозира, защото един ход може да промени съдбата на целия турнир. Вероятно, като фаворити, повечето хора дават Леи, Горячкина и Хъмпи Конера, но аз си мисля, че всяка една от тези шахматистки може да победи. А кои качества на Нюргюл Салимова ще й бъдат от полза в претендентския турнир и това, че започва с черните фигури в първия кръг срещу Анна Музичук, каква стратегия в турнира изисква? Ами, Нюргюл в последно време показва много силна психика. Тя всъщност винаги е показала много силна психика. И в същото време на предната световна купа тя беше феноменално добре подготвена. Ако тази подготовка се запази за този турнир, аз нямам никакво основание да мисля, че тя няма да бъде запазена. И ако турнира и тръгне добре, можем да очакваме също и прекрасно представяне от нейна страна. Как се играе? Стандартно в подобни ситуации се играе с чем се опитваш да пазиш, да държиш позицията, а пък с белите да натискаш. Но много често в тези турнири, по-скоро от това, което се вижда е, че играчи с черните фигури, от това, че трябва да запази половин точка, пази до един момент позицията, докато другия състезател не прекрачи границата и всъщност много по-често дори и черните фигури печелят в кандидатските турнири. Т.е. много търпение, много силна воля и много силни нерви ще са нужни за турнира. Доколко важни са търсенето на победата и сигурната игра, пък защото в повечето
анализи на претендентските турнири преди старта им се сочи, че 3 до 4 точки в плюс набрани в турнира са достатъчни, но пък за предпочитане е да няма загуби естествено в турнира. 3-4 плюс, да, би трябвало да стигне в мъжкия турнир. В женския турнир никога не се знае. Там понякога положителката е с много голяма разлика пред другите, дори първите две са с много голяма разлика. Понякога така се получава, че има една гонка между първите две или три състезачки, въпреки че и при мъжете това се получава много често. Трябва да се търси много победи, според мен. Дали ще има много загуби, също има значение да няма загуби срещу съперниците, които се конкурират за първото място, но победите без тях няма как да се мине. Това е ясно. А има ли фаворити аутсайдери в мъжкия претендентски турнир? Да речем Накамура, Каруана особено и не помняши в ролята ли са на фаворити? И Абасов, да речем, подценяван ли е? Със сигурност тези тримата са фаворити, въпреки че според мен Накамура трудно може да бъде наречен фаворит. От гледна точка на това, че Накамура в последните години той мина почти изцяло към стриминг и той с това си изкарва хляба, както се казва. Но Накамура е такъв играч, който може да се събере за един турнир, също изключително добре подготвен, също огромна психика. И много ще се определи от още първата му среща с Каруана. Каруана той си е стандартен фаворит в подобни турнири. Може да се каже, че на миналия турнир и на по-миналия също беше фаворит, но при него, специално в миналия турнир, това, което казах, че един ход може да промени всичко, така се получи при него, че имаше две партии, в които беше прекрасно подготвен. Изигра ги и двете завършиха лошо за него. Също Гири беше едната, другата мисля, че беше също Динкливен. Излезе с прекрасна позиция от дебюта, с много, много време на часовника на трупа, но двамата му съперници се ориентираха. В един момент Каруана той прекрати чертата и той загуби. Така че тук може би ще играе по-внимателно, по-предпазливо и в същото време трябва да се печелят точки. Доколкото Непомнячи е фаворит, миналия турнир, примерно, него го бяха отписали след като загуби от И то загуби лошо от Калсен, да. Но пък той се събра, отиде и ги разгроми всички. Той е граждан настроение. Тръгне ли му добре турнира, може да направи отново от тези неговите турнири. Той играе изключително бързо, леко. Също е много добре подготвен. Всъщност тук няма някой, който не е добре подготвен. Що се отнася до Ниджат, той наистина е явния андердог, ако може така да се каже, аутсайдер на турнира, но какво значи аутсайдер тук? Всеки може да победи всеки и вероятно той ще си каже тежката дума в определението на победителя в края на краищата. Мен са ми интересни двамата млади индийци, Праган Анда и Гукеш. Те могат да направят нещо в този турнир. Нищо, че са за първи път на такъв висок форум и двамата са вече доказани силни гросмайстори. Видят третия индиец също е много силен, но за мен е Праган Анда и Гукеш са скрити фаворити. Фирожа, разбира се, и той може да се представи много добре. И тук, но пък на предния турнир Фирожа не е играл на особено високо ниво, като че ли по-скоро дори разочарова феновете на атакуващата му игра. А този път ще имат ли по-добър шанс младите шахматисти, защото виждаме тяхно масирано присъствие и при мъжете, и при жените? Винаги има шанс младите шахматисти. В тях е бъдеще, това се е знало винаги в шаха, така че от тях може да се очакват големи скокове, така се развиват. Доколко фактор в самочувствието на шахматистите и тяхното ело и шахматни звания, това, че да речем елото на Нюргюл Салимова е малко по-ниско от останалите участнички и това, че тя е международен майстор за мъже, а не гросмайстор за мъже като останалите участнички, може ли да окаже някакво въздействие? Нюргюл вярва в себе си, тя е с много стабилна психика, а това, че тя е единственият участник, който няма званието гросмайстор при мъжете, за мен е плюс, защото тя може да бъде подценявана. Подценяването може да се обърне като много огромен плюс. За нея, освен това, тя ще играе освободено, знае, че няма какво да губи и може само да спечели. От психологическа гледна точка тя се намира в идеална ситуация за мен.